Една атака на Левски с участието на Рамос. Хубаво центриране и добра реакция там, ако не се лъжа, на Адам Стаховяк. Не е приключила опасността за него. Още един изстрел. Кратко разбъркване в наказателното поле. С дружни усилия се справят жълто-черните, след което далечен изстрел право в ръцете на Адам Стаховяк. Първата интересна ситуация в матча. Чи центрирането от фланга. Цветан Генков стреля и да, Адам Стаховяк много добре бе затворил близкия си. Това не се случи сега, но има шанс пред Кевин Бру, удар в страни от вратата. До добра ситуация пред наказателното поле. Сега може би е такъв шанс. Центриране на Христов в наказателното поле. Мариан Огнянов има ли кой да отправи удар? Това може би е Кортян. Ужасяващо докосване на Кортян. Играе основно на сигурно интересен удар от движение на Ларсен Туре. Футболистите в синьо. Сега нов шанс за тях. Стаховяк излиза, буксира и е фаулиран от Цветан Генков. И ето, че сега се стига пак до напрежение, след като Иршак отиде да търси обяснение от Цветан Генков. Не съм сигурен до каква степен трябваше Иршак да рискува с това поведение, след като получи картон само преди минута. Гардира топката, няма нарушение. Играта продължава. Хубав удар от дистанция в страни. Много тежък шут има Анисе. Че влиза в наказателното поле, опитва удар с десния крак в близкия ъгъл, където обаче добре позиционира. С Кортян продължава рейда на Йордан Христов. Не намери Хамза, който все пак успява да отнеме топката и отново търси Йордан Христов в наказателното поле. Той вади с шпагат. Това е чудесна възможност за отбора на Ботев Пловдив, който повежда в резултата в 50-та минута. Жълто-черните. В момента, в който една уж невъзможна топка бе подценена от Аймен Белуиц. Много елементарна грешка на Аймен Белуиц. Йордан Христов в последния момент се хвърли пред краката на Станислав Ангелов. Просто желаяха повече в тези две ситуации футболистите в жълто-черно да играят с топката и това доведе до гола за Ботев. Това е добра атака на Анисе. Анисе на границата на наказателното поле продължава да владее. Анисе подава отново към Педро. Педро стреля и този път спасяване на Блажевич към Хамза. Хамза воде на сериозна дистанция се намираше Юнес Хамза. Ясно от вратата на Блажевич. Центрирането вече е факт от глава в страни от вратата. Блажевич. Беше надскочен Рафаел Бастус. Има нарушение за Левски. Много тежък сблъсък се получи. Ето още веднъж. Удар в главата. Посегна футболиста на Ботев. Ето го и сигнала. Басто стреля директно там, разбъркване. Има ли кой да вкара топката във вратата на Ботев? Не. Даниел Димов посегна, но защитник в жълто-черно изби. Сега засада няма. Шанс за Левски. Удар. Това обаче няма да бъде зачетен гол. Има вдигнат флаг за засада. За съжаление обаче, условията на тренировъчната база в командата не ни предоставят възможност да разположим камерите на точните позиции за двете засади. Наистина трудно може да се прецени. Ето още веднъж ситуацията. Това е момента, в който топката е отклонена, строми се от Белаид. Минев опитва подаване към Луис Педро наляво. Успява холандецът да си осигури предимство и вече влиза в наказателното поле с топка в краката. Подава към Хамза. Хамза към Доре. Доре стреля и това е 2-0 за Ботев. 72-а минута. Феребори Доре прави резултата 2-0. След перфектна атака по левия фланг и отново ключови действия на златната резерва в този матч на Станимир Стоилов. Тя се казва Луис Педро. Ние от Юнес Хамза, докато гледаме повторението. Останаха тук, между другото, съмнения за засада при този пас. Трябва да гледаме още веднъж внимателно. Ето тук как бе върната топката назад. Подаването към Доре. Насочи топката в левия ъгъл. Ето тук обаче. Дали Даниел Димов покрива Луис Педро при подаването към него? За мен тук абсолютно редовни две ситуации. И при първия пас към Луис Педро на фланга и след това при асистенцията на Хамза към Доре. И там Иван Цветков сега може да гардира. Успява да влезе в комбинация с Хамза. Отново Цветков. Отново без топката да пада на тревата. Стига до Луис Педро. Шанс за Ботев да реши всичко в този матч. Гол на Левски в последните секунди, като владее топката и атакува. Какъв шанс за Ботев Пловдив тук. Горан Блажевич. Анисе продължава да лежи. Какво се случи? Бастос не извърши фаул на тъчлинията срещу Анисе. След това, като че ли Анисе бе застъпен, легна, опита да ритне съперник. След това пък събори на земята Станислав Ангелов.
За съжаление, дами и господа, последните няколко дерби мача от българския футболен шампионат и турнира за купата неизменно се стига до подобни безмислени пререкания.